Румен Трифонов пропусна да открие резултата в 9-та минута, когато след като напредна отляво стреля твърде слабо към вратата на Локо София и Левашки безпроблемно лови топката. Столичните железничари първи стигнаха до гола. Дерек Асамол отбеляза 6-то си попадение за Локомотив този сезон, след като в 18-та минута разстреля Караджов за 0-1. Вратарят на ЦСКА все пак се намеси решително минута по-късно, когато предотврати гол на Цветан Генков. Гостите продължиха да атакуват, но и Камбуров не успя да удвои резултата малко по-късно, когато ударът му бе спрян от Апостол Попов. Отборът на ЦСКА изравни резултата чрез Маркиньос в 33-та минута. Центриране на Тодор Янчев намери бразилеца, който изкочи за защитата на гостите и с глава вкара четвъртия си гол за червените този сезон. Домакините успяха да обърнат резултата в края на първата част. Йордан Минев отбеляза красив гол след пас на Маркиньос за 2-1 минута преди почивката. Второто полувреме започна добре за ЦСКА. Елиот Гранден записа името си сред голмайсторите в 50-та минута. Французинът получи пас от Спас Делев и с десния крак прати топката в мрежата на гостите за 3-1. В 72-та минута дойде четвърто попадение за червените, дело на Тодор Янчев. Капитанът на домакините получи хубав пас от влезлия като резервна Дурмушари Саид Ходжа и с техничен удар прехвърли Левашки за 4-1. 5 минути преди последния съдийски сигнал, малко след като смени Йордан Минев, Александър Бранеков оформи крайното 5-1 за ЦСКА.